Гледате дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Румен Галабинов. Познавате го, финансов експерт, икономически експерт. За кратко сме го написали в надписите икономист. Здравейте, господин Галабинов. Здравейте. То хубаво, здравейте. И хубаво с, така ви посрещам с усмивка, на ситуацията, поне доколкото чета и това, което и вие казвате, не изглежда никак розова. Стагфлация и рецесия в Европа. Изпратихте ми една статия, че шефа на Световната банка вижда риск от стагфлация, и вероятно рецесия в Европа. А пък ние сме в Европа, на всичкото отгоре, нашата инфлация е доста по-висока от средната. За Европейския съюз. Да, директора на Световната банка Мао Пас, както и шефа на Международния валутен фонд, госпожа Кристалина Георгиева, в общи линии споделят такива опасения за възможна стагфлация за Съединените американски щати, за икономиката на щатите и възможна поне рецесия, а може и стагфлация за някои държави, в Европа също. Значи за еврозоната вече се забелязва една такава, я наричат плитка рецесия, т.е. рецесия, която още не се е задълбочила, но вече симптомите са на лице. Т.е. има забавяне в икономическия ръст на държави като Германия, като Франция, които са основни, на Италия също, нали, които са основни икономики в еврозоната. В същото време политиката на лихвените проценти, която започна пак от Съединените американски щати, от ФЕД, и там има вече известен успех с увеличението на лихвите, се понамали инфлацията и поне скоростта се уби на растеж на инфлацията. Сега се предстои да се наблюдава този ефект в Европа с увеличението на лихвите от лятото, които предприе Европейската централна банка. След ФЕД и ЕЦБ започна. ЕЦБ да го прави, 6 да. месеца по-късно започне също. Макар и някакси по-плахо, но и те го правят. Да, и вече с проценти 25 общо. Първоначално с половинка, след това с 3 четвърти увеличиха. Така че предстои тук да наблюдаваме до края на годината и следващата година как инфлацията би следвало да забави своя ход, да спре да се ускорява, да се включително и намали. Макар и моето очакване са да това да стане с малко, не с много, благодарение само на тази лихвена политика. В същото време лихвената политика по увеличение на лихвите, тя се вижда и в дълговете вече. Те започват да стават все по-скъпи и за държавите. Веднага ще ви задам един въпрос. Имаше един спор по различни телевизии между Делян Добрев и Асен Василев. Кой е прав от двамата? Защото Делян Добрев казваше следното нещо. Бе, вие защо, когато сте правили бюджета, знаехте каква голяма дупка сте направили, че тя трябва да се покрие с нови кредити. Част от тези пари ще отидат за плащане на стари, но част е необходими сега, защото има голяма дупка в бюджет. Защо не ги взехте по-рано, когато можехте да ги вземете по 2%, а оставихте служебното правителство, което сега се мъчи да ги вземе? Първо не може да вземе всичките, второ ги взема на 4,8. Разликата е 1 милиард. В лихви повече ще платим. А твърдението на Асен Василев е, ние не можехме, защото имаше война. Да, значи, действително, аз мисля, че предишното редовно правителство провеждаше една недостатъчно адекватна политика по отношение на дълга на България, включително и външен, и вътрешен. По управлението на този дълг не се положиха достатъчно усилия, така че той да бъде оптимизиран от към разходи. И това е така, че ако бяхме взели преди 3 месеца същите тези еврозаеми срещу двете еврооблигации, които сега се издадоха, тогава това щеше да ни излезе с повече от 2% по-малко, което на сумите, на които взимаме, да, в общо, нали, изражение, между 7 и 12 години, колкото са периодите, може да достигне около 1 милиард, че сме лева. В повече лева преразход, така да се каже, който трябва сега, нали, когато сме ги взели, да плащаме за годините напред в повече като лихви. Тъй като тогава лихвените нива бяха съвсем различни в еврозоната, а сега са различни също. И другото, което е и за вътрешните емисии, сега се вижда, че за държавните пък ценни книжа, които са от вътрешния пазар, също се оскъпяват.
Значи, една емисия, която беше предлагана преди, се преотвори и буквално за няколко седмици от 3% и 10% скочи лихвения процент на 4,10%. Тоест с 1% при преотварянето. Ако така преотваряме още няколко емисии и с по 1% се качва по левовете, то ние стигаме в една ситуация, когато държавата в момента взима по-скъпо от вътрешния пазар заем в левове, отколкото гражданин би могъл да отиде и да вземе ипотечен кредит все още от някоя банк в левове. Знаете ли какъв е куриозът? То се оказа, че не само ипотечен, верно. Аз имам един не особено голям потребителски, който верно беше преди войната. Но и в момента плащам по-ниски лихви по този кредит. Отколкото държавата. Що съм добър път? Отколкото държавата, българската държава плаща за, това, за тези емисии на ДЦК. Да, това е известна аномалия, обаче тя няма да продължи дълго време. Да. Това а няма да продължи. Потребителски говоря, не е да кажете като... ипотечен, нали, все пак. Да. И това, което искам да кажа, като казвам, че няма да продължи дълго време, е всъщност, че банките, те ще си актуализират лихвите и те ще ги качат техните. Със сигурност, така е, да. И много скоро, до 2-3 месеца, да кажем, банките ще си променят лихвената политика и вече от началото на следващата година тези същите потребителски кредити и ипотечни, те вече ще са на няколко процента по-високи, отколкото са сега. И сега, това, което ще стане е първо, че ще се утежни всяко едно домакинство да плаща по-високи лихви по своите заеми, но ще е тежко и за бизнеса, за това, защото за бизнес кредитите също ще има увеличение в лихвите. Има ли риск да изпадне ситуацията 2009-2010 година, когато страшно много хора, които бяха взели ипотечни кредити, изведнъж се оказа, че не могат да си ги изплащат. И аз като говоря страшно много, ставаше въпрос за стотици хиляди хора. Да, може би сега няма да стигнем до такъв апокалипсис от гледна точка на ипотечното кредитиране. Все пак сега нивото, от което се качват лихвите, не е високо, а то е много ниско, нали, което беше. Така че дори и двойно по-високи лихви след някой друг месец няма да е това, което беше тогава в едни други години на лихвени нива, нали, от които се тръгваше нагоре. Но при всички положения това ще затормози, пак казвам, както домакинства, така и бизнес, защото пък бизнеса за оборотни средства, за инвестиционни средства, когато се налага да тегли кредит, естествено, че му е по-скъпо, това ще му увеличи разходите като цяло. Освен, че му се увеличават на бизнеса разходите от електроенергия, въобще всякакъв вид източници на енергия. Поскъпване на суровини. Суровини също. И тя промишлената инфлация, мисля, че вие го бяхте писали преди. Тя изпреварва потребителската по принцип и той я изпреварва в пъти. В пъти, да. В пъти. Тоест, ако ние сега имаме потребителска инфлация, която я очакваме да бъде обявена за септември, около 18% примерно. И очакваме евентуално до края на годината тя да достигне 20%, дано да не я премине 20%. Аз казвам да стигне до 20%. То натрупаната производствена инфлация е доста повече. Тя е над 30%. И тя във времето постепенно се разнася, образно казано, в потребителската инфлация. Да. За какво говори обаче това, което наистина се случи на два пъти, особено да, последния път беше много характерно, емитираме за 200 милиона с голям зор дълг. България, държавата, не аз и вие. С голям зор успяваме да съберем 100 милиона и то на висока лихва. Какво се получава, когато дори банките започнат да оказват да ти дават кредити? След последната актуализация на бюджета, която стана в миналото Народно събрание, при миналото редовно правителство, което внесе, нали, тези предложения, тогава се увеличиха доста бюджетните разходи. С оглед на това увеличение на бюджетните разходи се разчиташе и във втората половина на тази година да продължи една благоприятна инерция, която беше от началото на 2022-а, по по-голяма бюджетна събираемост от данъци, собствени приходи на държавата и така нататък. Сега обаче очевидно служебното правителство е изправено пред известни ликвидни проблеми по отношение на паричния поток в бюджета, т.е. да се осигурят налични средства за плащане на тези разходи, които включват увеличените пенсии. Само преди няколко дни 900 000 пенсионери им бяха увеличени пенсиите на
Което е прекрасно, само че се оказа, че не е било както се фукаха преди изборите двойно, ами на повечето хора с между 10 и 20 лева. Затова казвам, така, на някои по-малко, на други повече, дали, средно увеличението не е голямо. Средно увеличението е под 10%, а то се рекламираше като 10%, но то е по-малко. А на преизборите казаха да е двойно. Вареха някакви цифри от минималната пенсия от преди 5 години, пък ги сравняваха с сегашните. Да. Както и да е, това са предизборни трикове, който Шаре не повярва да е клонал. В момента има доста пенсионери, които се оплакват, че им е много малко увеличението. Действително е така. Сега, и тези разходи, за да се финансират, освен пенсиите, има и други разходи. Имаше разходи поети по линия на социалното подпомагане. Имаше разходи поети по линия на енергийните помощи за бизнеса. Имаше разходи по линия на... И те продължават на тези 25 стотинки за горивата. Нали? И ред такива неща. И сега трябва да се осигури ликвидност. Трябва да се осигури текуща платежоспособност в държавния бюджет. И това може да стане с заемни средства. Разбира се, когато не достигат собствените приходи. Очевидно, че собствените приходи към момента не достигат на българския бюджет. И затова се прибягва до такива преотваряния на стари емисии, които не са могли да бъдат пласирани преди време. Сега се пласират или се търси начин да се вземат пари от вътрешния пазар през ДЦК-та. Но, както казвате, вече по-скъпо, на по-високи лихви. Освен това, има и един друг момент тук, че предстои с новото Народно събрание, избирането му, евентуално да бъде внесен и или актуализация на този бюджет 2022 година. Доколкото чух, служебния кабинет направо, готви бюджет. Наистина смятаме да внесе бюджет. Да. Нов бюджет за 2023 година, което предполага, че сигурно пак ще има предложение за увеличение на разходите. Тук чухме, синдикатите искат минимум 850 лева заплата. Има други организации, които искат продължаващо увеличение на други бюджетни разходи. Нали? Така че никак не е добра в момента фискалната позиция на държавата. Какво имам предвид? Това мечване, това съчетаване и балансиране на приходната и разходната част на бюджета. И за това има притеснение и относно бюджетния дефицит, защото в такъв един момент обикновено бюджетния дефицит расте. И той наистина расте. И за тази година ще бъде над 4%, а пък за до година може да е 7%. Което доста ни отдалечава от критериите за членство в еврозоната, които са 3% по пакта за стабилност. Това е по-малката беда, според мен. По-голямата беда е, ако с такова темпо отваряме бюджетния дефицит и затъваме в дълго, въпреки че дълговото време на България е ниско, защото 20 години си ги спестявахме, нали, изстрадахме ги ние. Това разни папагалчета, млади, не ги знаете работи, но ние си ги спестихме тези пари. Ние лошите виновните. За вашето тежко съществуване. Няма ли риск много скоро да се окажем в това, което се нарича дългова спирала? Ликвите растат, ние продължаваме, развиваме и... Ами ние сме вече в предверието на такава дългова спирала и това, което може единствено да ни извади от тази дългова спирала и да ни стабилизира, това е да имаме по-голям ръст на брутния вътрешен продукт. Обаче, за да имаме по-голям ръст на брутния вътрешен продукт, защото брутният вътрешен продукт е в знаменателя на всяко едно такова съотношение. Дълга се съотнася къмто брутен вътрешен продукт. Тоест, не е важно колко е голям дълга, ако в същото време ти имаш достатъчно голям брутен вътрешен продукт. Точно така. И това предполага, че ще можеш със собствени приходи, а може би и някакви допълнителни заемни, но да си в състояние да го обслужваш, колкото и да нараства. По същия начин стои въпроса и с дефицита. Сам по себе си дефицита, ако расте, нали, този недостиг, ако е достатъчно голям брутният вътрешен продукт, той го компенсира, защото това също е съотношение. Нали? Дефицита се получава къмто знаменателя брутния вътрешен продукт. Сега, за брутния вътрешен продукт тук има опасение, че миналата 2021 ни беше възстановителна година. Ние възстановихме, направихме ръст на брутен вътрешен продукт, не малък. След това в началото на тази година инерцията все още беше в сила. И вече сега виждаме обаче от второто полугодие как започваме постепенно да губим скорост
в ръста на икономиката. Защо губим скоро? Защото намалява вътрешното търсене и потребление заради по-високата инфлация, по-високите цени, нали, които възпират и населението, и бизнеса от повече потребление. Това не може да се коригира с повече инвестиции обаче. Така е. Вътрешни, външни, така е. Държавни, но и да. Чакахме пари от Европата, едни милиарди, които така. Още не можем значи, да ги вземем. Източниците са няколко. Собствени бюджетни приходи от данъци, такси, мита и така нататък. Привлечени средства, заемни средства, кредити. И другото вече идват европейските средства, които влизат по определени проекти и се превръщат в инвестиции. Защото реално това са неща, които влизат в активи. Ма господин Галабинов, строителство, други дейности. Господин Галабинов, аз се извинявам, половината страни в Европа, даже повече от половината, вече похарчиха една трета от тези пари по въпросния план. Защото ги получиха и си ги похарчиха. Да. А ние още чакаме някой път, може би. Те казаха, че май ще ни ги дадат. Добре, хубаво, май. Миналата година пропуснахме да си получим аванса, а пък тази година сме на път да получим и първите плащания. Тоест, и втория транш, който уж трябваше да получим. Защото сме вече октомври, остават 2 месеца до края на годината. Дано да се случи така да получим поне едно плащане. Поне едно, по един проект, по-голямо плащане от по националния ни план за възстановяване. Защото има опасност със сегашната ситуация, ето такава, ако продължават някои хора упорито да не искат да се състави правителство, а България има интерес, ние българите имаме интерес да се състави правителство, да има работещо народно събрание, за да може това правителство да подгони всичките тия неща, за да получим тия пари от националния план за възстановяване и устойчивост. Освен това, ние не получаваме и пари по оперативните програми. А тези, които са от бюджетната рамка на... Защото логиката е започни първо да работиш и да получаваш финансиране по плана за устойчивост, защото той беше направен за преодоляване на последиците от COVID. И после почни да получаваш и пари по оперативните програми за кохезионната си политика. За конвергенцията. Значи ние ще изостанем и в тази конвергенция. Това е за сближаване на България с Европата. За това е много важно бързо да се действа и с започване работа на новото Народно събрание, и с формиране на правителство, което наноси отговорност да управлява тези процеси. Защото иначе има опасност да изпуснем и тази година нищо да не получим по европейските средства. И тогава и инвестиции, пък други, просто частни инвестиции, те идват по-трудно. И то се вижда. Те не са много. Тези, които са чисто частните инвестиции обикновено, тези инвестиции, които са частни, те идват на базата на публично-частно партньорство. Тоест, когато има и някакъв проект, движен от държавата с европейско финансиране, тогава може да се добави и частно, нали, интерес от частен инвеститор да дойде също да инвестира. Иначе ние оставаме само на тях, а те също намаляват. Те не са се увеличили. Ама никой не инвестира. Тоест, инвестира, ама много по-малко се инвестира в страна, в която ситуацията става все по-рискова. Заради икономическа нестабилност, заради политическа нестабилност. Ние сами си го правиме за това, защото войната е за всички в Европа. Да, вярно е, че ние сме гранична държава на войната в Украина, но има и други гранични държави на войната в Украина. И там икономиките работят добре. Полша е гранична държава на войната в Украина, но икономиката на Полша се справя доста добре. Включително икономиката на Румъния се справя добре. Това ще да кажа, че Румъния се справя значително по-добре. Така, значи ние нямаме оправдание само с войната. Да, войната е голям проблем. Войната ни носи инфлация, защото по принцип Източна Европа сме енергийно по-зависими от Западна Европа, общо казано. И затова в източноевропейските страни инфлацията е по-висока, но пък ние имаме двойно по-високо от еврозоната. Значи, ако искаме да влизаме в тая еврозона, трябва да я намалим значително инфлацията. Така, за съжаление, господин Галабинов, вашата логика на човек, който занимава с икономика и финанси, е напълно разбираема и предполагам, че много зрителите ще се съгласят, че трябва да има на правителство с ясна програма, че трябва да има работещ парламент, но политически нещата изглеждат друго, я, че най-вероятно няма да се стигне до правителство. Тогава какво да очакваме, ако трябва да правим още едни избори февруари или март, защото там някъде ще отидат. Ако можем да очакваме, примерно, работещо Народно събрание, което да направи бюджет, все пак да приеме бюджет,
по предложение, примерно на служебното правителство, и да приеме бюджет за 2023 година. Но това пак ще е някаква временна мярка за това, защото... Просто, нали знаете преди избори какво ще направят политиците? Ще се надпреварват, дайте да дадем, а пък в същото време вие много правилно казахте, че то хубаво дайте да дадем, а трябва да видим откъде ще го вземем. Ами, добре, но примерно ако се приеме да има всичките тези по-щедри обещания, тогава трябва да се предвидят източници. А източници за финансиране, казах, те са изброими на пръстите на едната ръка. И тогава, ако ние няма да можем да разчитаме на голямо увеличение на собствените приходи, освен ако не се реши да се увеличават данъци. Ама аз не съветвам никой да увеличава данъци в такава ситуация. Те и преди избори няма да го направят. Нали? Така че да. Ако някой реши да увеличава данъци, тогава може и да се увеличи драстично събираемостта, да кажем. Въпреки, че той има и една друга практика, че става обратното. Колкото увеличаваш и затягаш повече това нещо, те пък бизнесите и хората намират начин да не плащат данъци. Така че в ситуация, в която приемаме, че няма да има драстично изменение на данъчното облагане, включително няма да има и драстични изменения на осигурителните вноски, защото и това е квази данъчно облагане, нали? Данъчно-осигурителната тежест да не се променя, то тогава остава пак източник на заемни средства. Тоест, това ще означава, че ние ще продължим да взимаме външни и вътрешни заеми за сметка на изпълнението на тези нови разходи, които ще се предвидят. Ромен Галабинов в коментар и анализ за дискусионно студио на телевизия Ската. Благодаря ви, господин Галабинов.